Добър ден, уважаеми зрители! Днес ще говорим за немедикаментозните методи за обезболяване на раждането. Заради това съм на гости при старша акушерка Християна Стоянова, която ще ни обясни какви са предимствата на залата за активно раждане. Залата за активно естествено раждане беше открита на 21 януари 2012 година, деня на народилната помощ, бабин ден. В нея, както виждате, има всички удобни уреди, които може жената да използва, включително слинговите, гимнастическите пътечки, топката и най-вече ваната. Родилният стол, който е до нас, може да се използва като различни пози и може да се контролира така, както най-добре е и удобно на жената. Залата за активно раждане предлага максимално комфортно, удобства и релаксираща музика, така че тя да се чувства близко до домашната обстановка. Има достатъчно пространство в залата, така че бъдещите майки да бъдат съпровождани от тяхни близки лица, включително партньорите. Рени Корновска, акушерка с 35 годишен трудов стаж, разговарям по проблемите на нормалното раждане без използване на медикаменти. Госпожо Корновска, като акушерка с такъв голям стаж, какво бихте препоръчали на жените, които не искат да използват никакви медикаменти и да се доверят на собствените си природни сили? Бих препоръчала точно тази зала за активно раждане, защото според мен това, което искам аз и раждащата да се случи в едно тайнство, в една обстановка, в която няма стресиращи елементи, близка бих казала до домашния уют, с една атмосфера на очакване на бъдещата рожба. Може и таткото да е съпричастен, заедно с акушерката, акушер-гинеколога, педиатъра в последствие, по-малка групичка от колеги и раждащата да усети, че се справя добре и без медикаментозно обезболяване на раждането. Защото в тази зала, бих казала и от собствен опит, се получават нещата. Идвайки тук, всяка една родилка усеща едно спокойствие и едни наглед елементарни столче, топка, въжетата. Това са неща, които и помагат по някакъв начин. И аз, ако имам възможност, или колега акушерка, която си и води раждането, наблюдавайки как върви разкритието и самото състояние на страдаща или не страдаща в изображението си мама, това е насочващо. Дали е на топката или на столчето. С раждането на моето внуче ще го спомена, защото няма как. Оттам аз извадих със себе си и за другите бъдещи раждащи заключение, че нещата се случват и може този наглед, елементарен елемент, да им помогне в момента на най-силните контракции и болки. Действително има смисъл да си, започнат раждането с идеята, че няма нужда да бъдат обезболени и ще се справят сами. Естествено, не винаги е така, както го искаме. И ако нещата протекат в друга посока, има вероятност раждането да стане и с помощ от към лекарите, анестезиолог или гинеколог, и да обезболим раждането или да предприемем други неща. Но нещата се случват много добре. Искам да попитам, ваната кога използвате? Ваната се използва, когато раждането започне да напредва, т.е. след 3-4 см разкритие, когато ако тя не използва ваната и натуралното безболезнено раждане, безмедикаментозно,
би била обезболена чрез медикаменти, тогава, влизайки във ваната, се използва като обезболяване и потапяйки коремчето, релаксирайки във ваната, раждащата чувства облекчение. Смяната на позициите. Какви позиции препоръчвате? Аз лично препоръчвам позицията повече права, разхождаща се, спирайки за момент да отдъхне или да се съсредоточи по време на върха на контракцията, така се каже, и седнала в моментите, в които наближава пълното разкритие и плода е почти готов за изгонване и за напъване. Нашата практика показва, потапяйки се във ваната и раждайки там, че момичетата на финала не са съвсем готови да извършат напъването в самата вана. И тогава, след като сме разбрали, че нещата са край, финал, напани, се поставят да си легнат или да застанат в тяхна удобна поза, по-скоро правички и полегнали, когато трябва да поемем бебенцето. Аз бих казала, че това столче луна, така нареченото, е нещо, което допълнително колегите старша и главна акушерка поставиха в залата, тъй като то беше подтикнато от жени, които са раждали в други клиники извън страната и има много добър ефект. Това е, така да се каже, естествения кристелер. Въпросното напъване в другите родилни зали, т.е. нормалната ни родилна зала и подпомагане от страна на лекаря или акушерката с лекото натискане на коремчето, което не е най-удачният вариант. В тази активна зала, на този стол, на финала да седят, заставайки в поза, която е широко отворени крачета, главичка леко наведена напред и притискайки коремчето. Това облекчава болката. Просто съм го видяла и е истина. Така е. Много добре е на, както казах, 8-9 см преди раждането и напаните да се използва това столче. Много е удачно. Госпожо Дянкова, вие сте дула, получила международен сертификат от Donna International, Международната асоциация на дулите. Искам да ви попитам как една дула може да помогне в хода на раждането. Дулата е немедицински асистент на раждащата жена и нейния партньор, като това, което тя прави, е да оказва емоционална и физическа подкрепа на жената по време на самото раждане, а преди раждането и я подпомага при изясняването на нейните желания, намирането на информация и познания за самия процес, за да се подготви жената. Подготовката за самото раждане е, може би, ключовия момент. Там е много хубаво жената да разбере основите, така същността на физиологичния процес на раждането, за да подходи към него без страх, което е, може би, една от основните причини раждането да го свързваме с неприятни изживявания, именно страха от него. Така че в този предварителен период дулата подкрепя жената в търсенето на информация и намирането на знания, които да ѝ помогнат. Какво би могло да бъде много ценно като познания, това е, например, за механизма на раждането и основната роля на хормоните, които играят роля в него. Три са, може би, главните хормони, за които е хубаво всяка една раждаща жена да бъде информирана. Това са окситоцинът, ендорфините и адреналинът. Какво прави всеки един от тях? Окситоцинът е така наречения хормон на любовта. Той се отделя естествено в тялото, когато сме в присъствието на наш любим човек, когато биваме докосвани физически, при сексуално удоволствие, при кърмене, дори понякога само при мисълта за наш любим човек.
Интересното при него е, че именно по време на раждането и непосредствено след появата на бебето, окситоцинът има един пик за целия живот на жената. Отделянето на окситоцин е най-високо именно в периода непосредствено след раждането и това е един естествен механизъм на природата да осигури връзката, емоционалната връзка между майка и бебе, които всъщност са ключови за оцеляването на бебето, за да може жената с наистина привързаност и желание да се грижи за своето бебе. Интересното при него е, че той всъщност е и заразен, така че това усещане за привързване го изпитваме и към всички останали хора, които са били в помещението и са имали някаква роля за раждането. И затова много положително въздействие върху връзката между партньорите може да окаже присъствието на бащата. Ще се отнася до ендорфините. Те са естествения болкоуспокоител, който природата ни е дала, за да се справяме с такива интензивни усещания. Интересното при тях е, че те имат 80 пъти по-висока сила спрямо морфина, що се отнася до блокиране и потискане на болката. Те се отделят, те са също така и хормон на щастието, отделят се когато се чувстваме радостни, когато виждаме неща, които ни носят така приятни емоции, но се отделят и при усилена физическа дейност. Тоест, когато се натоварваме по някакъв начин, той е много познат на спортистите, които стигат до един пик на силите си и това е момент, в който си казваме, ох, не мога повече, но много скоро след това всъщност ендорфините се отключват и получаваме прилив на енергия, настроението ни се повдига и вече можем да се справим, имаме отново възможност да се справим с тази физическа дейност, натоварваща, а именно такова нещо е раждането. Затова е много ценно да помним, че ендорфините са веднага след затъгала за нас, когато така ситуацията стане малко по-интензивна по време на самото раждане. И третият участник е един хормон, който има две различни действия по време на раждането, но това е адреналинът. Свързваме го основно с стрес. И наистина това е хормонът, който се отделя в тялото, когато сме оплашени, когато ни се случва нещо неприятно, когато сме притеснени, гневни. И то е всъщност естествения механизъм на природата, когато сме в застрашаваща ситуация, да се стегнем или да се бием, да отвърнем на заплахата, или да избягаме. Затова е много важно по време на раждането да ограничим възможностите, при които тялото ни да започне да отделя адреналин. Какво бихме могли да направим? На първо място да сме запознати с това, което става. Знаем, че когато нещо не знаем, когато нещо е изцяло непознато, това ни притеснява, това така носи ни страх. Колкото повече се страхуваме, толкова повече адреналин се отделя в тялото. Той пък от своя страна блокира производството на окситоцин. А това, което окситоцинът прави по време на раждането, главният хормон, всъщност виновник, е той отговаря за контрахирането на матката. Така че отделянето на адреналин блокира окситоцина, раждането реално може да се забави или дори да спре. Какво можем да направим пък, за да стимулираме производството на окситоцин естествено в тялото? Защото има една интересна особеност, че синтетичният окситоцин, който се налага понякога да бъде вливан в болниците, той няма това поведенческо въздействие върху нас. Той единствено предизвиква контракциите, но не предизвиква тези психоемоционални реакции, които естественият окситоцин дава. Това, което можем да направим е да си осигурим по възможност така спокойна обстановка. Приглушена светлина, приятна музика или тишина. Да изключим по възможност някакви такива внезапни безпокойства. Да имаме близък човек до себе си. Това е изключително важно. Близък човек, който също е запознат с процеса, защото пък ако той се страхува, той ще ни предаде на нас адреналина.
и така, да имаме техники, с които пък да се връщаме в спокойно състояние, защото неминуемо в всяко едно болнично заведение няма как да изключим тотално прекъсвания, така или иначе това се случва. Така че ако сме ходили на йога, ако сме практикували техники дихателни, които са полезни, например тези на ламас, това ще ни помогне да си върнем концентрацията в нас самите. Друго полезно нещо е, примерно, прегръдка от партньора, целувка и други такива приятни неща, които да можем да правим. Не е необходимо да боли, не е необходимо да бъде страшно. То е едно изключително важно преживяване за жената от гледна точка на трансформацията, която тя преживява. Когато раждането се случва с уважение и зачитане на желанията и достойнството на жената и когато тя е човекът, който взима решенията, тя изпитва удовлетворение. А една удовлетворена майка е абсолютно готова да поеме грижите за своето бебе. И това е ключовото. Какво може да помогне на жената по време на раждането? Това са естествени техники, които могат да облекчат, да подсилят процеса. Разбира се, има много. Аз ще се спра на, може би, 5 основни групи. На първо място това е движението и смяната на позата. Всъщност, за да илюстрирам защо ни е необходимо движение, ще покажа следното. Когато се опитваме да извадим пръстен от ръката си, ние не го дърпаме просто така. Нали? Това, което се опитваме да направим, е да го измъкнем. Същото горе-долу се получава и при пътя на бебето през женския таз, тъй като той има да премине през едни стеснения, по-широки части, а също има нужда и да се завърти пък, за да може неговото тяло да премине през възможно най-широкото сечение в различните места на таза на жената. Затова движението на жената подпомага именно този път и ротацията на бебето. Като казваме за движение, тук не става въпрос да правим никакви гимнастики, аеробики и така нататък. Всъщност, много малки и нежни движения на таза помагат, за да бъде раждането по-леко. Това може да бъде просто разходка, т.е. движението, която ни осигурява движението на костите тук. Това може да бъде лек, спокоен танц с партньора ни. Или просто пристъпване от единия крак на другия, докато сме се облегнали на него. Същото можем да постигнем и така, вече ако имаме нужда малко да позабързаме процеса, много помага изкачването на стълби. И то не да стъпваме направо, а стъпваме в странична поза, като всъщност крака ни върви настрани. И по възможност, ако можем да го правим през две стъпала. Друг начин да помогнем на таза да се отвори е когато правим напът настрани. Той може да се прави като примерно си качим крака някъде на стол. Разбира се, при това или някой ни подкрепя, или сме се хванали някъде здраво. Или пък сме застанали на колена и вдигаме единия крак, като го отваряме широко настрани. Важно е да сменяме позата поне на 30-40 минути. Тялото ни показва, когато всъщност изпитваме някакъв вид болка, т.е. защото не сме застанали в удобна и комфортна поза за нас. Да, усещанията при раждането са интензивни, но не е задължително винаги да изпитваме някаква силна болка или пък да страдаме от това, че раждаме и от това, което изпитваме. Така че движението е ключово по време на раждането и това жената да следва сигналите на тялото си, да взема тази поза, която тя усеща най-комфортно за нея. Друга възможна техника е масажът и натискът, особено в сакралната част отзад на гърба. Това, което правим е отзад на сакрума, да намерим едни леко вдлъбнати точки и в тях натискаме всъщност с тази част
на дланите, като натискът е доста силен. Разбира се, в зависимост от усещанията на самата жена. Това, което следваме, е нейната реакция, а тя също ни насочва, като натискът понякога действително това, което й помага, е с огромна сила. Нещо, което може би, когато не ражда, тя не би понесла нормално. Същия този натиск може да стане и с тази част на юмрука. Друг интерес на и много помагаща техника е да натиснем от двете страни на хълбуците, така наречената двойна преса. Това, което правим е, когато жената се или изправена, се облегнала на стол, на маса, или пък е клетнала на четири крака и се облегнала на леглото или на партньора си, това, което може да направим е да отново така да пресираме в длъбните ните, които са отзад на седалището. И отново натискаме толкова, колкото жената се чувства комфортно. Това го правим по време на самата контракция, т.е. по този начин облегчаваме самите усещания. И много лесни за изпълнение техники са използването на акупресурни точки. Това е нещо, което партньорът може да прави, дулата може да прави или пък жената сама на себе си. Точките са няколко, аз тук ще се спра на три основни, които са лесни за изпълнение. Първата се казва Хого и тя се намира точно тук в длъбнатинката на междупалеца и продължението на показалеца. Като това е точка, която се натиска по време на цялата контракция за толкова продължително, колкото се чувствате комфортно. Но това се прави само по време на раждането. Не го експериментирайте, докато раждането не е започнало, защото има вероятност натиска върху тази точка да предизвика контракции. Ето тук. И отново се натиска толкова силно, колкото жената понася. В хода на контракцията може да се, когато го прави партньорът или дулата, ние го правим обикновено на двете ръце, хващаме така ръцете на жената, докато тя е заела удобната за нея поза по време на раждане. Втората лесна за изпълнение точка е точката в ямката на рамото. Тя се намира точно там, където минава всъщност през рамката на сутиена. Тук, ако опипаме, виждаме, че има една вдълбнатинка. И тук отново натискаме по време на контракцията, като можем да натискаме с палец, можем да натискаме с кокълчетата, може да го правим на едното или на двете рамена едновременно. И това раждащата жена всъщност би могла и сама да си го. Когато притискаме точките в основата на пръстите тук, това помага за отделянето на ендорфини. Най-лесният начин да го направим е, използвайки едно гребенче, което лесно можем да пъхнем в чантата за болницата и просто притискаме колкото ни е комфортно. Може да го правим и на двете ръце или на едната ръка, независимо колко продължително. И последната техника, за която искам да разкажа, тя така е много приятна, много бремени жени реагират много положително. Казва се ребозо масаж. Това е техника, която се използва от древността в Мексико. Мексиканските акушерки всъщност я разпространяват по света и е така да стигне до нас. При нея се използва един дълъг памучен шал. Хубаво е да е дълъг поне 2 метра, за да може да ни е удобно. И това, което правим е с едни много-много ситни движения. Всъщност лекичко повдигаме и с ситни движения подрусваме корема на бременната жена. Много от жените обожават този вид масаж още по време на бременността, защото им помага да релаксират и гръбните мускули. Другото упражнение с шала е повдигането на тялото малко точно под корема. Там вече събираме шала и лекичко повдигаме нагоре от двете страни. Уважаеми зрители, днес говорихме за немедикаментозните методи за обезболяване на раждането и ви препоръчахме нещо от активните пози, които бихте могли да използвате при вашето раждане.
А следващия път ще говорим за медикаментите и начините за обезболяване на раждането с медицинска намеса. Бъдете с нас!